Аз съм в БГ и днес ще играем малко Skywars в един много готин сървър на Minecraft Pocket Edition. И преди да снимам този клип, снимах още един, но се прецака и така. Така. Окей. О, вътре може да се влиза. Окей. Той. Има ли панталонки? Не. Така няма значение. Продължаваме. Извинете ме, че не говоря. Нали, изобщо не говоря, но съм малко болен. Нали, не чувате така как говоря. Но съм малко болен. Ще вземе тия пилета. Там е средата, то няма къде другаде. Той. Опа, извинете. Така, хора, тук съм. Извинете за прекъсването. И сега гледаме един тук. Дали ще дойде? Той ще дойде, но аз ще го изненадам. Омага, дай. И аз победих. Да. For winning the game, да. Победих. Ще изиграем още една игра. И ще приключвам епизода. Даже хора, това мисля от клипа. Надявам се да ви харесал. Ако така, моля, абонирайте се, споделете с приятели този клип, харесвайте, коментирайте и ще се видим когато се видим.